Здравейте, хора, аз съм Бобрия Френси, няма идвана, няма лъжа. Имам рапаса, 5000 купи съм. Имам гил. Имам фанс. Елпиум ми е точно така, 8 пауър и 20 ранг. И да, имам гил. Сега ще направя... Сливи, доста съм играл, ма... Инду ушел, да, ще пусна скил. Ще пусна един шоутаун скил. Видите как е това. О, сега за скина на... Серен пауър, добре, хора. Това е перфект. Скъбих се, като за нещо правило. Ахвам съм си музиката, защото ми много не мети. Вауза! Уха! Нямам патрони да заредим. Найс. Айде, 11 ранг гил. Малко. Ани. Геймплей. Шопа. Имам джин. Да, 190. Защо 69? Вие какво бихте предпочели? Да скупите бропаса за 169 или джин за 169? Така, да. Малко би ушел да с Биби. Малко така да подсъкаме. Че доста време съм се скрил. Добре, супер франк. А, още по-супер. Айде, малко Wi-Fi. Точно. Нещо да лаги. Прави се. Или малко. Бъдна момент. А, така вече има Wi-Fi. И изведнъж отново. Биби обаче не ни върви. Навряд.
загубено. Сбивай нищо, хора. Пробвал с Дарио. И то без причина. Суп. Тук още премито си вкара авто. Тоест не вкара. Хора, мисля, че направи грешка. Хора, ще кажете ми, как е възможно това? Шилето да има лутота. Къде? Нищо, хора, няма значение. Минус 5. Гуло съм минус 20. Така че аз нямам проблеми. Избит. От 3000 купи съм качил поне за 2 месеца, което изобщо не е малко. Геймплей с кой да подиграем. Стик не се игра. Я да видим стик. Айде стикно, бробо. Добре, хора, спечелихме една игра с тик. Не знам, супер. Който иска да ми праща покана за приятелство. Да праща. Ето ми го. Айде, то запишете си го на лище. И канете. Цъкаме, нямам проблеми. Ето хаштага ми го пишете. Адвайте ме, срано ще приемам. Аз обичам да играя много с приятели. Така. Душам да. С кой да поиграем? С кой имам квест? С Шелдайната Елприн. Без това съм на Елприн. Да потискам един долу шоудаун. Какво ще кажете? Даже мисля, че по-добре е да ще ми се отрази добре. Малко хора има. Тогава отиваме на Friendly Game. Това скоро ми са Star Power. Скоро. Така че може спокойно малко на бото. Някога и ботовете не бият. Персони са се управили играта. Че играта е много.
мачовър. Не е зле. И да, хора, това беше купа. Ако ви е харесало, дайте едно палче нагоре и се абонирайте за канал ми, за да получавате известия с камбанка, за да получавате известия, когато кача нов видеоклип. И от сега ви казвам, днес е четвъртък, утре е петък. Весело лято на всички от петокласници, нали, за които са до 15, от първи до 5 клас, честито лято. Тези, които са 7-12 клас, да им е честито след един месец. След този месец. Да им е честито да се правят кефа. И да, аз бях Бомбегифринц. Чао, чао. И до нови срещи.